България е с най-ниско почасово заплащане в Европейския съюз, сочат данните на Германската статистическа служба за 2010 година. Според съобщението, часовата ставка в България е 3.10 евро средно, а най-много за един час получават в Дания – 37 евро и 60 цента. В Германия средната часова ставка е приблизително 10 пъти по-висока от българската – 29 евро и 20 цента. Това няма никаква изненада. И без Германската статистическа служба ние сме наясно, че заплатите в България са най-ниски в Европейския съюз, а в цяла Европа по-малко получават само в Молдова и може би в Косово. По цени сме доста по-отпред, ама то е защото имаме пазарна икономика и сме европейци. Друго обаче също прави впечатление. Според данните, които германците вероятно са получили от български източници, излиза, че българинът работи за 6 лева и 6 стотинки на час. Умножено по 8 часа се получава 48 лева и нещо на ден. А по 22 работни дни излиза, че средно българинът получава 1066 лева месечна заплата. Това не е никаква статистика. Това е не научна фантастика. Ако българите получаваха заплати от по 1000 лева, нашата държава нямаше да има никакви брожения. Но според държавната статистика, средната заплата в България за първите месеци на 2011 година е малко над 600 лева. Според тези също официални данни, излиза, че средната часова ставка в България е около 3,75. И това е доста по-близо до истината, макар че има хора, които смятат, че и това число е доста завишено. Нямаме никаква полза, ако крием истината и подправяме данни, табелки не изглеждаме толкова зле на фона на останалата Европа. Това нито ще ни направи по-богати, нито ще ни помогне да живеем поне малко по-добре, както се пада на едни граждани на Европа. Горчивата истина е, че доходите в България са по-скоро африкански, отколкото европейски. А в същото време цените са си направо световни. Кило кашкавал, например, може да бъде купено по-евтино в Берлин, отколкото в София. И затова, освен научността и разбира се безхаберието на държавата, няма никакво обяснение, което да е близко до разума. Каквито факти и аргументи да се привеждат, няма никакво логично обяснение защо при производителност на труда в България, която е около 3 пъти по-ниска от средната за Европа, заплатите са между 5 и 10, а спрямо Дания над 20 пъти по-ниски. Ако се гледа само производителността на труда, почасовото заплащане в България би трябвало да е от порядъка на 8 евро. А то, дори според захаросаните данни, е 3,10. А в действителност няма и 2 евро. България няма природни богатства, които сами по себе си да носят доход с малко труд и единственият източник на обществено благосъстояние е трудът на хората. Дори да се приеме, че първоначалното натрупване на капитал по необходимост е изисквало по-ниско заплащане, за да остава повече от предприемача, за 21 години този етап трябваше да е приключил. И вече и капиталистите да имат пари и средства за производство, и хората да получават нормални заплати. Нормални заплати означава, че всеки, ама наистина всеки, който има работа, да няма сериозни притеснения за издръжка на жилище, за храна, образование и медицински грижи. Който иска повече, да рискува и да работи повече. Но не. За 21 години се натрупаха огромни богатства, построиха се палати и бетонни страшилища по Черноморския бряг и къде ли още не. Но само за единици. Хората, тези, които всеки ден работят, продължават все така едва да свързват двата края. Не е нормално, не е и честно. И отговаря на въпроса, защо все повече хора бягат от България.